Здравейте хора, това съм аз, Бонбо. Днес ще играем на втори епизод от тази игра. Ако ви хареса поредицата, дайте палец нагоре. Ако не, дайте надолу. И какво се появява сега тук, ако мога да попитам? Може да кажем, че поне има апдейт. Няма нищо. Окей. Готово. Защо звука не се чува? О, кисета. Те ще го намаля. Айде те, сега се бавих път много време. Хайде. Ах, тук. Бам. Тук там такова крайчето. Тинка ми то червено. Нищо не направя. Ето, он е жълтия. То червения е доста слаб. Ще се опитам да сгаща него. О, да, братче. Дай назад. Благодаря ти, брат, но не мога да мръдна. Сега ще засиля пак по същия начин, много далече, обаче то... Ого, защо всички идват към мене? Мистер проекто любва. Оле, много съм слаба. Това се отдръпна. Айде умирай, бе. Ще червено. Айде умира. На първо място! Рестарт! Yes, bro. Чекам топ по средата. Топа зави. Значи отида към автобус. Да, ако не се... Я се чекам с гащиха, бе. Как ми се... Ето то вече се запаля да го такова. Ах, майка. Да пък как ставам така? Яла така нова е играта. Ще обърне. Тук си ли се ще удари някой? Ох, не.
Видно имам пари за някаква нова количка или нещо подобно. Но съм на четвърто място. Ура! Имам 13 000 оха. Сега със сигурност не може да купя нещо. Окей, това да е с 5000. 16. Таксито. Ето и се взема. Select play. Ентара. Имаме още около 9 минути максимум. Тук да се отървете рекламите. Рекламата не абонира, не виждам често, рекламата не ме застяга. Това се махна супер. Ужас! Какво? Купил съм с такава кола. Да върви бързо. Окей, това кола не става с нищо. Носталгия. Пайко от 20 секунди. Не се може. Това удари някой успешно. Е така. Ей сега газ. Ма ти път! Той ме развали всичко. Така. Ма то още не е мъртъв. Уоу! Окей, даже не знам къде карам. Аре! Майко, за предниците ми е станало на къс. Всичките почвам да сгащам вече. Той трактор ми червено. Няма система тук в предница. Еба! Мені рестарт назад. Ще гледам. Така умалял с мене. По-назад каналил съм Херма Левел. Това се заклещи. Аз мисля, че ще стане другия. И то. Ама ще стане другия зеления. Не е честно. Охали меню. Файсин. Хейте меню. Да, тя се така ще чупя. Най-хубавата класата да спях за таксито. Ето и пак ще кажа с него и това е последно и стига толкова, защото хайде да се лекте дърби. На втората рана ще опитам.
Това е последния видеоклип, съм тук край. Аз искам да правя на Майнкрафт. Но запишете в коментарите. Ах ти как малка гад такава. Гледай, тук всички са бутат. Ява! Не искам селек! Пауза! Първо! Меню! Цъкнах меню. Окей, хората свърши, не очаква бързо. Ма не се играе по тази игра. Добре, аз викам това за клипа. Абонирайте се, лайквайте клипа и пишете коментари. Чао! Това беше от мен, Бони Бон.